Здравейте, приятели! Играе един матч от Белгия между Антверпен и Юнион Сейнт Жилоа. Той е в четвъртък. Вече ви отбелязах на едно място. Изключително интересния развой на първенството в Белгия за поредна година. Наистина, системата им на провеждане, плейофите след това, след подялбата на точките на две. Страшно интересно е. А за пореден път може да ви втръсвам. Погледнете какво се случва с Юнион Сейнт Жилоа. Мисля си, че беше лидер в редовния сезон. Останаха мачовете наистина, както гласи клишето. Четири поредни загуби в шампионския плейоф. Отборът явно не е готов, няма менталитета да стане шампион. Мислих си, че тази година след 2-3-4 поредни сезона вече ще се научи урока. Еми няма. Сега отборът е на 3-4 точки от лидер Андерлехт и титлата се изплъзва и твърде вероятно е да не стане шампион. Тук ще играя гол-гол. Просто Юнион Сейнт-Жилоа всеки път се препълва по един и същи начин. Това наистина е някаква страшна прокоба или просто не са си научили урока. В четвъртък Брайтън приема Манчестър Сити, или ако искате да го кажем, Сити гостува на Брайтън в поредна крачка в опит да спечели нова титла под ръководството на Пеп Гвардиола. Реално Манчестър Сити държи нещата в своя ръце, като има точно 6 финала до края на сезона. Попрегледах програмата, никак не е трудна за Сити. Единствено по-притеснително би изглеждало гостуването на Тотнъм, но знае ли човек, магията на английската висша лига, както обичат да казват, макар че това клише е запазено за магията на FA Cup. Тук ще играе над 1,5 гола първото по време. Мисля си, че може да се случи и да видим дали ще се окажа прав. В днешната права колонка съм избрал три двубоя. Първият е университетът Крайова Чефере Клуш, матч от румънския елит, от горната половина, от шампионският, така да кажа, шампионската плейофна група. Гол-гол. Домакините са втори, гостите са четвърти. Смятам, че може да има голове. Другия матч е между Херменщат и Петролу. Това е пък матч от долната половина, в която ще определи изпадащите. Тук Херменщат се бори за първото място в тази въпросна група, което пък първо място в последствие ще даде шанс за класиране за допълнителен бараж, както и в България, за класиране в Европа. Така че аз ще играя тук единица за домакините от Херменщат. Те са реално най-силни отбор в долната група. Един матч от първенството на Швеция между Юргорден и Малмио. Малмио е с 4 победи от 4 мача до момента, голова разлика 12-1. Тук ще играя гол-гол. Това е пети кръг, знаете, първенството на Швеция току-що започна.